Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Петър Балканов и в това видео ще видите нещо много интересно, но освен това, което ще ви покажа, ще бъде много важно за вас. Затова се концентрирайте максимално и изгледайте видеото до края. Знаете, че аз съм последовател, тези, които ме познавате, на здравословния начин на живот и правя всичко възможно, за да подобрявам живота и здравето си. Предприемам мерки за здрава, чиста храна, предприемам мерки за добра вода, предприемам мерки да излагам тялото си на чист, хубав въздух, максимално време. И нещо още друго правя в последно време, което научих от мои колеги и приятели. Околната среда е много важен фактор и в тази околна среда има един елемент, който ние не виждаме и често не усещаме пряко, и това е електромагнитната радиация. Тази електромагнитна радиация в днешно време започва да се приказва все повече и повече за нея. Има изследвания в близките 10-15 години назад, които са предполагали, че тази електромагнитна радиация е важен фактор и аз обичам да чета. Ето тук съм си изкарал един документ на Световната здравна организация от 31 май 2011 година. Значи сега е 2024, смятайте преди колко време. Този документ класифицира радиочестотите и електромагнитните полета като вероятен карциногенен фактор за хората. Много е важно да се обърне внимание на този документ. Ако някой иска да пороби в интернет, може да го намери. Лесно се намира. 31 май 2011 година и номера на документа през релиз е 208. Както казах, Световната здравна организация класифицира радиочестотните електромагнитни полета като вероятно карциногенни фактори за хората. Какво означава това? Всяка система, всеки орган в нашето тяло оперира на определена честота. Някои от вас може би знаете, някои за първи път чувате, че мозъка ни оперира на честота от 72 до 90 МГц. Сърцето на съответно друга честота, бъбреците и така нататък. Какво се получава, когато тези честоти бъдат нарушени? Естествено, нарушаване на здравето. Това видео е точно за това. Сега ще ви демонстрирам как се случва това нарушение. За целта ще използвам ето един такъв детектор за електромагнитна радиация. Детектор е настроен да измерва лъчение от компютри. Детектора, ето виждате показанията. Това е iPhone. Виждате ги. Така. Също имаме като източник на електромагнитна радиация и ето тези разклонители и контакти, които примерно използваме за лампи, за всякакви други електроуреди. Сами може да видите какви са показанията. Както казах, всеки един електроуред в дома е източник на такава електромагнитна радиация. Човешкият мозък е от 72 до 90 МГц, повтарям го, и тези уреди излъчват в диапазона от 30 до 1000 МГц. Учените са постановили, че от 30 до 300 МГц човешкото тяло е най-уязвимо в този диапазон. За целта обаче, за да се предпазим, какво трябва да направим? Един вариант е да махнем този iPhone далеч от нас. Да махнем този компютър много далеч от нас. Да изключим примерно всички кабели да се махнат или ние да се махнем. Как си представяте такъв живот? Без компютри, без телевизия, без електрически коли не е възможно. Затова компания Enagic е създала иновативен уред по супер технология и това е моят любим M-Guard. Ето това е моят любим M-Guard, който ме защитава от електромагнитната радиация. Това е устройството, което ще
покажа след малко, но нека да изключа ето тази лампа, която ми блести много в очите, така да намаля и електромагнитната радиация. Този уред стана мой любим уред, защото вече ми дава възможност да спа съвсем спокойно. Нормализирах си в една значителна степен циркадните ритми и необяснимо как, всъщност аз знам как действа този уред, но той подобрява моето здравословно състояние, като хармонизира излъчването на всички тези удобства. Сега ще ви демонстрирам как се случва това нещо. Ето, включвам детектора. Имаме индикация, нали? Имаме индикация, нали? Така. Сега, аз ще включа този уред в захранването. Индикация 0. Индикация 0. Нямаме излъчване. Сами виждате. Сега изключвам и пак включвам. Нула. Скъпи приятели, изключвам устройството, което идентифицира електромагнитната радиация и си включвам моя М-гард, който ме предпазва от електромагнитната радиация. Когато видя тази лампичка, аз съм много щастлив, защото знам, че в радиус 4 метра около устройството аз съм защитен. Изберете сами дали да премахнете източниците на електромагнитна радиация или да използвате ето помощта на това малко, много ценно устройство. Благодаря ви за вниманието и че изгледахте видеото до края.